Както казвам винаги, ЦСКА е на снимка да ги видиш, искам да ги бия. Би за да те уважава. Ей, кока вичка в Грозник, свипа си Ален Делон. Ужас. Нямам познат резултат скоро. Кокала, та-та-та-та. Здравейте, приятели, захапете ме отново. Ще ви е трудно, защото имам много сериозни кокали и кости. Започваме с матча с бъдещия шампион Левски срещу Локомотив София. И тук моята прогноза ще е 3-0 за Левски пред екзалтираната левскарска публика. Ще видим едно шоу, така предполагам. И дано след този матч разликата между първия и втория да се увеличи. Така че очаквайте фойерверк на Герен. Следващия матч от английското първенство. Арсенал-Челси. Много важен матч за Арсенал, но като лондонско дерби ще бъде доста оспорвано. Челси няма да искат да загубят, те също се борят за челните места. Предвиждам резултат 3-3. И хайде, ще се видим утре пак.